100 евро до тук. Дава на Здравко специално 50 лева. Това е... Мотай с тебе са специално. 100 евро до тук. Дай. И за мен е 20 лева! Един хубав кючек. Най-хубаво обаче от 50 лева дете. Има желанието братята й, фантито, противчетите й да дойдат на дансинга. Един хубав кючек специално. Парите стават 200 евро. Завърши с 200 евро, нека да е жив и здрав. Гуцата е неговата съпруга, цялото му семейство. Нека да са живи и здрави, аплодисменти за него. Ако обичате, седите си по местата, много му пречите визията. Има думата баба Айше. Баба Айше, това е другата баба, от страна на майката на Зете. Баба Айше има думата. Подарява един олекотен и орган от силикон, специално за младото семейство да се заемат, да не им е студено през зимата. Пише 100. Да дойде на мен един милета, казва. Всичките на мен един милета да заповядат тук на дансинга. Айде оркестъра Кючек. Баба Айше, 150, 200. Да дойде на касапа милета, ако обича Кючека да продължава шестия.
Продължава баба Ише. 250, 300. Музика! До тук, 350, 400 лева, от баба Ише, нека да е жива и здрава. Да дойдат комшиите от Бялата пръст, казва. Дончо. Ама как му сега, Дончо? Елатка, Дончо. Комшиите от Бялата пръст, един ключек за тях. Който е в Англия, за оркестъра, замети специално, който се намира в момента в Англия, не може да присъства, и ти го въпичай за него. Браво! С 400 лева завърши баба Ише. Продължава. Войчето Метин, който се намира в Англия, не може да присъства на това сватбено тържество, изпрати поздрави на младоженците, като им желая много любов, щастие, много деца. 100, 200, 300, 400. Един поздрав за Метин, един хубав ключек, нека да е жив и здрав. 400 лева до тук. Завърши с 400 лева от Метин. От Айсинката, което и тя се намира в Германия, 100 лева изпрати, нека да е жива и здрава. Един кичек за Айсинката. Браво! Продължаваме с даряването. Кой е следващия, бе? От страната на момчето.
Кой следващо? Асене? Кой следващи? Ти казвай. Айде, който се чувства по-близък на страната на момчето, нека да заповяда, няма да посочваме, а седмика. Те се знаят кои са. Не се притеснявайте, всеки си знава даряването, няма значение кога, по кое време. И пак ви казвам, не дайте забравя прекрасния оркестър. Живо. Айде, кой се вещи? Бачи архетисима, я? Тъй като гледам. Има думата Агът Мариана. Ще кажеш ли, ще говориш? Да са живи и здрави, казвам на рожденците. 5 лева за оркестъра. Оркестъра премирани. И 100 лева за младоженците и един хубав кичек за тях. Ако обичат нейните деца, нека да заповядат тук на дансинга. Румене. Дайте парите, после пак ще гледам. Ай, Румени, ти си скачай, брат, скачай. Дай парата да видим, бе. Айде, един хубав кичек, по-тихо обаче, той през това време издарява. Айде, добре. She said
Чанко! Нека да изжива и друга! Оркестъра. Намалете малко. 20, 40, 60, 80, 100 лева от Ганчо! 100 лева от Ганчо! И не се дава това за оркестъра! Не ви правда! Румънски почет! От Румен беше 100 лева, от Фанчето и от Георгито 100 лева, от Кака Севда 100 лева, от Ганчо 100 лева, нека да са живи и здрави, и от майката 100 лева. Анталия Параса, нека да са живи и здрави. Да, иди го чекай, добре.